Здравейте, днес е 3 август 2025 година и ще ви покажа какво е състояние на нашата градина, а също и кои нови сортове домати засадихме. Да, още една особеност. Тук, както и миналата година, пак сме си поставили защитна мрежа срещу насекоми. Тази година за момента нямаме нито едно поражение от абсолюта или нощен към. Мрежата я спускаме в 6 вечерта и я вдигаме в 8 сутринта. На двете врати е сложена и оранжерията си стои така отворена през цялата нощ. Но явно мрежата помага. Не сме пръскали с никакви препарати. Така. Да почнем с един от най-популярните сортове в България. Това е розовата магия. Това е първия български патентован розов домат. Ние много го харесваме, много е вкусен. Плодовете са му много едри. Той е разработка на професор Даниела Ганева, която е в момента директор на Института за зеленчукови култури в Пловдив, Марица. Ето може да видим едрината на един от тези домати тук. Плода е може би около поне 800 грама. Те стават много едри. Така, следващия сорт, който засаждаме, това е розали. Той е много вкусен, също много ароматен. Става в пълната си зрялост чак винено-червен. Доста е подобен като форма на розовата магия, но е една идея по-дребен. Също е много вкусен домат, препоръчвам на него да го опитате. Следващия е меделина. Ето е меделината. Тя също става едра и прави много плодове. Дали може да се снима добре? Това е едно съцветие. Тук има 3 домати, тук още 2. Може би средното им тегло е поне около 400 грама на единия. Така и тя си продължава нагоре. Много буен растеж имат и розовата магия и меделината. Пречупили сме ги, може би около преди 2 седмици. Стигнаха до покрива на оранжерията. Затова трябваше да им пречупим върховете. Така, следващия сорт домати, който също е много вкусен и сме много доволни от него. Това е ръгбито на Геосем. Геосем е основан от професор Христо Георгиев. В момента фирмата се движи от неговия внук. Този сорт специално ръгби е розово ръгби. Той е относително новите сортове, които те предлагат. Около 2017 година, ако не се лъжа, е въведен в мрежата. Ръгбито, така ще направя една снимка от тук, е на половината на растежа, който има меделината и розовата магия и розалито. Но това не означава, че е лошо, това е просто една идея по-късен, което за нас е добре, понеже до по-късно плододава. И забелязваме, че това са и негови съцветия, те са на много набройки, много дават и са много нагъсто. Примерно тук е едно съцветие, тук отдолу било първото, третото, на много къси разстояния с съцветията едно от друго. То обикновено стига до върха на оранжерията и си берем домати от него чак до октомври месец. Така, това също е много вкусен, препоръчвам ви го и него да го пробвате. Следващите, които са нови за тази година, това е хармонията. Тя си е разработка на Опалзи. Ето я, като е едрина. Може би е около 200 на грама. Един домат е така изглежда.
Другия до хармонията е идеала. Това е, което сме засадили. Така, то е доста подобни с всички тези сортове, сега които ще ви покажа. Много си приличат на външен вид. Идеала е една идея по-древен обаче. Ето. Това е идеала. Това е хармонията. Така, следващите, които засадихме, два сорта. Това са Паулина. Тук се вижда. И още един сорт Наслада. И двата сорта Паулина и Наслада са разработени от професор Живко Данаилов. Като Паулина е името на снахата на професора. Каква е разликата между двата? От гледна точка на растежа. Ето от тук се вижда. Ето така ще ги снимам. Значи е този по-ниския. Този по-ниския е Насладата. А това вече до него е Паулината. Тя става много висока, много буйно растение и с много по-едри плодове. Това я представлява Паулината. Така, айде да снимаме и той, понеже е по-зелен тук. Ето това е една китка на Паулината, буквално отрупан. Така, докато Насладата, тя е по-едра, по-древничка. Не бих казал никакъв случай, че е по-лоша. Просто дава по-малки плодове. Така ще опишем на всичките вкусовите им качества отдолу в коментарите, понеже още ги чакам да озреят напълно, за да ги пробваме. Как се справят спрямо другите. Така. Тук сме си посяли пак малко краставички си имаме. Да, забравих още нещо да кажа, че Паулината е хибрид. Както и ръгбито, по какво може да разпознаете хибрида? Обикновено на опаковката пише F1. Това е нещото, по което може да различите хибридния сорт от директния сорт. Ръгбито също е хибриден сорт. Насладата също е хибрид. Не успява да го фокусирам. Добре. Каква е разликата между директния и хибридния сорт? Да кажем, че в общия случай хибридното растение се получава от майчино и бащино растение. И ако си вземете семена от плода на хибридното растение и го засадите, следващата година най-вероятно няма да излезе нищо подобно спрямо това, което е било. За разлика от директните сортове, при които може да си запазите семена. Но има една особеност, че за да се запази сортовата уникалност, трябва да има минимално разстояние 100 метра между различните сортове. Т.е. ако в една оранжея сте си засяли 10 сорта, например, както ние, по-добре не си взимайте семена, защото се предават гените между растенията. А за хибрида изобщо не си събирайте семена, няма смисъл. Има си специални институти и селекционери, които се занимават с производство на семена в България. Така че по-добре най-добре да си купите от тях. Аз ви ги показах някои от най-известните. Това са Опалзи. Така, това е Опалзи. Те произвеждат и розовата магия, която е, ако не се лъжа, мисля, че е съвместен проект с
професор Даниела Ганева, като споменах по-рано. Другия голям производител на семена, това са Флориан. Ето този, паулината, той е на Флориан. Ето. Не успява да го фокусира. Така. Другите няколко още селекционери и производители, това са на Geosem Select, както ви показах, Ръгбито и Агрогит. Агрогит са тези, които произвеждат паулината, Николина и розов блян. Сега нашата опаковка на паулината не е тяхна, но предполагам, че Флориан просто са препакетирали, така предполагам. Така, това е за доматите. Тук сме си посяли естествено и малко босилек, както всяка година, но тази година малко го забавихме, малко закъсня. Капково естествено си имаме, който и в момента работи. Може да се види тук. Така, още няколко неща да ви покажа тук от задната част. Така, ето го още босилек. Така, тук още една снимка може да направим хубава на меделината. И това представлява меделината. Така, това, което установихме от доста проби и грешки, е, че нашите български сортове наистина са много добри, много са вкусни и пробвали сме някои от чуждестранните сортове. Нашите ни харесват най-много като вкусови качества. Може би всеки си е опитвал домати от супермаркетите и се е чудил защо не са толкова вкусни, колкото тези, които примерно ги е купил от някоя баба на село. Истината е, че последните години почнаха да произвеждат хибридни сортове. Те са специални хибриди, не са със специален ген в тях, наречен RIN ген, или това е Ripening Inhibitor, забавяш озряването. Това са хибриди, които се получават от кръстоската на бащино растение, което в пълната си зрялост е с цвета на лимон, и майчино растение, което е с обикновен червен домат. Поколението, което се произвежда на база на тези два вида, наследява червения цвят от майчиното, обаче наследява и твърдостта и по-високото съдържание на целулоза в плода. Това е от гледна точка най-вече на супермаркетите, които имат изискване продукцията да не се развали, да издържа дълго време по щандовете, по складовите бази и така нататък. Тоест ние като консуматори страдаме от това нещо, но това е положението. За това, който може да си купува български сортове домати, силно ще бъдат по-вкусни от тези хибриди, които ви казах. Тези хибриди, те не са ГМО растения, те са си естествена мутация, която е открита от един американски професор преди много години. И успешно е създаден такъв сорт 1980 година в Израел, който го има този ген, който ви споменах по-рано. За нещастие все повече
домати почват да се отглеждат така, в резултат на което страдаме и ние като консуматори, понеже вкусовите качества заради този ген са значително влошени. Всеки, който е разрязвал такъв домат, знае, че той вътре е с много дебел кочан и никога не е напълно червен. Твърд е и е с много по-лоша консистенция от примерно тези домати, които ще отглеждаме тук. Нашите български сортове. Така.